За участниците в двустранната летателна тренировка изминаха две динамични седмици, по време на които денонощно се изпълняваха широк спектър от задачи. Българският екипаж участва в съвместни полети с американските си колеги, като в последните дни задачата беше полет във формация и тактически полет на пределно ниска височина, което е най-ювелирното умение при пилотажа на такава огромна машина. Тая година има така разлики от миналото година, понеже маршрутите са подобни, както летим над равнинни терен, така летим и над планински терени. Едни от най-приятните полети са в района на Родопите, понеже там мога да използваме релефа. Като нови елементи, тая година летим 3 самолета формация. Миналото година също летяхме 3 самолета, но не всеки ден. Като нови елементи, за мен по принцип всичко е ново, понеже аз сега карам тактическата програма. Тактическата програма може би е така най-високото ниво в нашата подготовка. Така че за мен като цяло тези неща са нови като елементи, но са много приятни за мен и ми харесва да ги изпълнявам. В тренировъчните полети се включи единственият сертифициран по стандартите на НАТО медицински екип от Военно-медицинска академия, който от години изпълнява задачи по медицинска евакуация на населението. Последният месец беше изключително натоварен и за военните медици, но те намериха време за да затвърдят уменията си за работа с свръхчувствителната си апаратура в тежките условия на тактически полет. Има доста специфики в апаратурата, когато е на борда и когато е стационирана в реанимация, което един екип, примерно, не летял, би го затруднил в доста голяма степен. Много е специфично, самолета не е абсолютно хоризонтален, апаратурата сигнализира. По-чувствителната апаратура, особено за деца, тя се влияе от хоризонталното положение на повърхността, може да спре да работи, да даде грешни резултати, различни смущения се получават дори по време на полет. Това дори най-елементарното нещо, къде да бъде закрепена, за да не създава опасност за екипажа. Много важно е при предполетната подготовка. Силите за специални операции по традиция взеха участие, като тренираха дневни и нощни скокове. Като новото тази година беше десанта в пълен мрак, който по разбираеми причини няма как да ви покажем. Нашите санитари, заедно с отряд от специалните сили от авиобазата в Авиано, имаха специализирана тренировка, която също премина под знака на строго секретно. Използвах максимално това, че тук има така звено за търсене и спасяване от военновъздушните сили на САЩ в Европа, с което формирование от съместно командване на специалните операции проведоха няколко така наречените мини-учения след изпълнение на парашутни скокове по извършване на планиране и провеждане на операции за търсене и спасяване. Като по сценария, те бяха за аварирал летателен екипаж или други случаи на бойно търсене и спасяване, което е важно. Така че тези тимове, които са така, може да кажем, най-близки до специални сили от страна на ВВС на САЩ, дори част от специалните си по мисии на ВВС на САЩ, ние си взаимодействаме успешно. Тракийско лято е тренировка, която се провежда дълги години, като всеки следващ път задачите се надграждат или се съобразяват с динамичната промяна на глобалната среда за сигурност. Затова американските военнослужащи това лято проведоха нещо като учение в учението. По измислен сценарий те разгърнаха мобилен оперативен център, който трябваше да управлява полетите от местност без летище, за да се извършат ред хуманитарни мисии. Всичко свързано с полетите беше достатъчно гъвкаво, затова постигнахме всичките цели. Да пристигнем тук и да разгърнем оперативния център за нас е сложна операция, но се справихме. Всичките самолети бяха отлично подготвени и се справиха, летяха според поставените им задачи, затова постигнахме и повечето си цели. Имаме още няколко полета до края, което ще ни даде възможност да довършим всички мисии, за които се обучават пилотите. Два самолета изпълниха задачите за кацане и излитане от пътния участък между селата Леново и Поройна. Така повишиха мобилността и натренираността на екипажите за използване на необорудвани летищни площадки, а мобилният оперативен център провери способностите си да управлява безопасното кацане на грунт на военно-транспортните самолети С-130. И накрая, смисълът на всички тези тренировки може да се види в проведената операция по евакуацията на хиляди хора от Афганистан, както и медицинската евакуация. Нещо, което военните се готвят да правят ежедневно.